Ние от 89-та година насам не живеем вече в планова икономика, в която държавата определя къде и какво да се инвестира. И на практика това към днешна дата е абсолютно невъзможно. Държавата и общината може в момента да създава условия за бизнеса и съответно бизнеса на база на конкурентните и пазарни начала инвестира в даден сектор и съответно дава определени заплати. И вие ако тръгнете да инвестирате и да правите бизнес, крайната ви цел е да спечелите. И това, което виждам в хората е, че те не искат да приемат именно тази теза. Че бизнесът в крайна сметка иска да спечели. И това е мотивацията за предприемаческия дух като цяло. Иначе, ако беше еднакво за всички, тогава се връщаме към времената от преди 89-та година и към друг тип икономика. Тоест, общината какво трябва да прави? Общината трябва да прави инфраструктура, зони, готови терени, в които бизнесът да дойде, да има подходящи условия, да има ниска бюрокрация. Дойде ли инвеститор, който иска да прави нещо, трябва по най-бързия начин да му се придвижват документите. Тоест, общината ще прави това, ще държи ниски данъци, сравнително, специално за бизнеса, такса смет и данъка върху сградите са едни от най-ниските в страната. Другото, което ще прави общината е да намалява бюрокрацията с всяка измината година. И третото, което ще прави е да инвестира в инфраструктура и подобряване на условията за правене на бизнес и в образование. Защото трябват пък и образовани хора и подготвени като кадри. И понеже в България се вихрят постоянно много дебати кой инвеститор къде е отишъл или примерно къде ще отиде Volkswagen или къде ще отиде някой друг голям инвеститор, който влиза в България. Той няма да дойде в България, защото кмета на Стара Загора му е много симпатичен или пък някой друг го е поканил или въобще той няма да дойде никога по някакви субективни причини и да инвестира при нас. Той ще отиде там, където му се предлагат по-добри условия. Ако този бизнес може да спечели повече пари в Турция, той ще отиде там. Ако може да спечели повече пари в Бургас и има по-добри условия, ще отиде там. Това е нашата задача, да дадем по-добри условия за бизнеса и съответно да създадем конкуренция и да има повече инвеститори, но ако конкуренцията е жестока и за всеки кадър трябва да се бори човек, тогава ще даде по-добра заплата, по-добри социални условия.